Къде ви са аплодисментите? Какво стоите само гледате? Добър вечер. Първо да поздравим тук някои съдурчите, които имат рожден ден. Силен се да си живи и здрави. Винаги да има много приятели от полуцата, които да те обичат, да не скъм да те обичат. А на всички, които сте тук тази вечер в Poison, да прекалявате сутровата. Вървях един след обед, беше пролет и бе красив денят. Не бе до къс, побрия и изведнъж видя от никаша мърчила и чух събра. Ще сменям Крис и то се е видяло. Благодаря ви.